Тази песен я прави Мариан Илиев Даков. Когато имах, всички бяха с мене, пълни маси, усмивки до мене. Когато паднах и останах сам, видях кой е човек и кой е срам. Много братя ме продаваха ефтино за пари, приказки зад гърба ми. Аз ги хранех на моята маса. Днес не могат в очите да ме гледат. На здраве за верните хора, дето не ме предадоха. Когато целия свят ме остави, те до мен останаха. Аз за фалшивите не говоря, животът сам ги наказа. Не стоят и гледат отстрани как ще се кача и не паднах. Враговете на улицата, защото чуждият няма какво да ти вземе, но братът ти взема душата. Научих се да мълча и гледам кой идва само на готово, кой звъни когато имам и кой изчезва, щом стане трудно. Днес масата е по-малка, но до мен са истинските. По-добре двама верни хора, отколкото 100 фалшиви приятели. На здраве за майка и баща, за хората с чест, за тези дето минаха през огъня и пак останаха до мен. А предателите нека слушат тая песен и да ги боли, защото най-лошото наказание е да знаеш какъв човек си бил.